Здравейте, уважаеми зрители на BeOneB Action TV, аз съм Николай Хаджиев, вие сте предаването за мини футбол MFL Stars. Предното наше предаване ви срещнахме с Стилиан Стоянов, менеджер на МФК ЦСКА. С него разговаряхме как се вижда мини футбол от страната на отборите, на ръководителите на отборите. Днес в нашето издание ще ви представим мини футбол от един по-различен ъгъл, а именно от най-големите грешници, така да кажем, от страната на съдиите. Затова сме поканали един от най-елитните, най-разпознаваеми наши съдии, господин Красимир Николов. Здравейте, господин Красимир Николов. Добър вечер. Приятно ми е за поканата. Така, първо искаме да попитаме как, откъде дойде решението да занимавате с мини футбол. Виждаме, че влагате доста страст, доста любов във вашата професия. Откъде? Ами то е... 2016 година бях няколко години в Белгия. Когато се пребрах 2016 година, Иван Караджов, Живко Бояджиев и Пифа обслужваха един турнир по мини футбол. И ходих така при тях да отбивам време, както се казва. И един ден, 5 часа, даже си спомням, беше 5 или 6 часа след обяда, караджата ми звънна, има два матча, искаш ли да отидеш да свириш? Викам, добре, даже нямах и свирки. Отидах, една позната, имаше магазин, даде ми едно пликче с свирки, тези пазарските. Вътре 10 свирки, жълти, червени, оранжеви, розови. Взех една, отидах и така леко по леко стана ми интересно. Когато си отстрани, нали, да виждаш, да разчиташ правилно ситуациите, да запалваш се, леко по леко се запалваш. Добре, вие се занимавахте с футбол преди това, да кажем. И оттам може би се е дошъл прехода и към съдийството. Какво, откъде дойде това желание за промяна? Ами така, нали, леко по леко, когато почнах да свиря, в същото време играех. Но имах си проблеми с колената, след матч, примерно няколко дена, трудно ми беше ставането, рехабилитация, нали, на гревки. И реших леко по леко, нали, да се ориентирам. Тогава срещнах и вас. Вие ми предложихте да отида във вашата лига да обслужвам. Може би още на втората, третата седмица, когато отидах там, видях вече разликите между една обикновена лига, нали, и нещо, което се прави по-професионално. И така, леко по леко. Трябва да кажем, че аз лично също съм участвал в срещи, ръководени от вас. Мога да кажа, че оттам дойде, нали, желанието ми да ви поканя в нашата организация. Това е следващия мой въпрос. Как решихте да влезете в структурата на МФЛ, на мини-футболна лига и да започнете да се занимавате по-професионално с мини-футболното съдийство? Ами главното, аз това ви казах, главното беше организацията. Когато влезеш на едно място и видиш, че всичко е организирано и се работи професионално, и имаш някаква цел да се развиваш и да правиш някакъв продукт, който не е само за себе си, ами за всичките тези хора, защото Варна, футболното общество е една шепа. Всички се познават. И когато видиш, че ти правиш нещо професионално за тези хора, ти идва и отвътре ентусиазма да се развиваш и ти, нали? Не може те да правят, да градират в отборите си, пък ти да седиш на едно място и така. Но също така аз имах и голям кос, смисъл, имах голямо рамо. Тогава в вашата лига аз почнах от второто ниво, от третото даже. Мечтата ми беше да вляза в първа зала, там където са, нали, по-силните отбори. И там свирише Ради Горчовски, който е, така да се каже, моя пръв баща в футболното съдийство, защото аз страшно много съм научил от него. И така... тук трябва да вмъкнем, че дори Ради Горчовски се включи в нашата нова рубрика «Задай въпрос на госта ни през Фейсбук». Малко по-късно ще чуете какво точно иска да ви попита той. По тук идва моя въпрос. Казвате, че организацията на мини футболна лига ви е привлякла. Вие наскоро завършихте един семинар в София, в Дома на футбола. Известно е, може би, само на хората, занимаващи се с мини футбол, че вие сте един от 4-те варненски съдии, които са преминали сертифициран курс, получиха сертификати след края на курса и официално вие се водите единствените мини футболни съдии в Варна, заедно с вашите колеги Николай Демиров, Мишо Михайлов и Ники Сурдов. Официално вие се водите едни от сертифицираните съдии и делегати във Варна. Как ще оцените, какви са вашите впечатления от проведения семинар там? Така, аз пристигам до семинара
искам да вметна преди това нещо много важно. Че ние преди да стигнем до семинара, вие, благодарение на вас, нали, вие ни предоставихте възможността да работим с Димитър Димитров Херо, както в неговия екип бяха Цецо Кръстев, една от иконите на българския футбол и човек, който всички искаме да му подражаваме, на Рангел Енчев. По-точно всички му подражаваме. Ами, общо взето да, това е мой идеал, нали, смисъл... Така. Да. И благодарение на Херо и на неговата работа с нас, смятам, че ние отивахме страшно подготвени в София. И аз даже обичам да се шегувам, нали, с другите момчета. Когато седнахме в Бояна, в, нали, в лобито преди да се настаниме, пристигнаха колегите от Бургас, Пловдив, Кърджали. Да, всичките, да. От всички региони най-голямо впечатление ми направи момчета от Пловдив, които влязаха облечени с сакове, нали, екипирани, нали, те професионални съди, в смисъл, нали, те си към футболния съюз и ние малко така, нали, с едно стъпало, с едно сме надолу такова. Но когато минахме първия ден, имахме първия ден бяхме в залата, теория. Имахме лекционни упражнения. Лекции, да, точно. Лекции, когато изкарахме лекциите, и тогава усетих, че ние, Херо така ни е подготвил и така ни е научил, че ние се вглеждаме в тънкостите. Не само в спортните положения, но самото реакция на двамата, защото знаеш, че двамата са един, нали? Тогава гледахме страшно много видеа. И ние вече сме се научили да гледаме тънкостите, кога има разминаване, нали, тънките елементи. На другия ден, смятам, че тогава доста добре се представихме. На другия ден, тогава беше пика, смея да кажа, на терен, защото, нали, на другия ден бяхме излязли на терен, двата дена бяхме, нали, да вметна с Сашо Костадинов, от който също така страшно много неща научихме. Александър Костадинов, международен, един от най-елитните международни рефери в България. Не един от най-елитните, най-елитният международен рефер. Свирил финал на световно първенство като трети съдия. Даже според мен е в момента в световен мащаб, той е един от най-подготвените съдии в мини-футбола. Но вие сам видяхте, знаете, че ви прекъсвам, но сам видяхте разликата между първия ден лекционните упражнения, втория ден вече на терена е съвсем различно. Именно тогава вече дойде и нашия пика на нашето участие, нали, смисъл на нашето представяне. Страшно много. Хубавото беше, че според мен нашите две двойки варненските се представихме на топ ниво. И смисъл, това е плода на... Аз за това се радвам. Ние от навръщане си говорихме, че това цялото наше представяне е плода от работата с Херо. Също така на... много ни помогнаха и тези отбори, на които обслужваме тук, които играят в мини-футболна лига. Защото на самия терен ние използвахме тънкости, които те се мъчат да прилагат, нали, на нашите мачове. И същи тези тънкости ние ги приложихме на колегите, които освирих. Нали. Ние вътре се разиграва, нали. Разделени сме, двама съдии свирят, Сашо Костадинов отстрани наблюдава, спира спортни ситуации. Ние ги подложихме нашите колеги точно на тези неща, които нашите футболисти ни подлагат нас. И тогава разбрах, че те не са толкова подготвени като нас. Ами там може би идва тънкият момент, че колкото и нескромно да звучи, единствено в мини футболна лига Варна си имаме хора, които се занимават с обучението на нашите съди. И може би оттам вече идва момента, че когато се занимаваш специфично и само с мини футбол, тогава вече някои детайли ти прозират, пробляскват ти така в обучението и затова може би идва и тази разлика, докато в повечето градове те просто използват съди от големия терен, повечето колеги, отиват, трупат опит, нали, и знания на база толкова, само мачовете. Докато при нас, тук може да споменеме, че имахме месечни упражнения, семинари, които да потвърдите, нали, и вие да ни иза, като все едно, че души сме тук да се хвалим един друг организацията, нали, във Варна, така и така. Но работа на Димитър Димитров, може да обясните в какво се изразяваше последните ум. Ми, тя не е само на теория, но ние сме гледали, знаеш, до, в Черно море в залата, ние сме гледали до 11-12 часа видеа, Херо ни обяснява къде сме грешили, правилния разбор на всеки един матч. И така, даже пресен пример, футбол 8, републиканското първенство, финалния матч с ОДСЦ с момчета от хулигани. Да, там играят
пистата, нали, да не ги изброявам, манжелката, смисъл, много стойности, в момента са национали в футзал, нали? Пистата, нали, специален да. Поздрав за новия национал. Уникални момчета. И тогава, нали, след края на матча, ние бяхме, аз ръководих с един колега от Враца. След края на матча, значи за финала дойде Ради Горчовски, беше там, Херо беше там. След края на матча колегата ми излезе навън, отиде да си пие кафе. Аз имах 35 или 40 минути, нали, да не излъжа. Разбор, Херо ми правеше разбор с Ради Горчовски, нали, след този матч, който смея да твърда, че си излезе перфектно този матч. И, нали, това е при нас, че ние не просто да отиваме да изфирим един матч и, нали, да си вземе премиката. При нас не е главно парите. При нас е любовта към футбола. И ето, нали, ако аз не искам да се развивам, ще кажа, свърши мача, майната му, нали, заминавам. Но седа и слушам, защото когато ми казват, тук сгреши, тук в тази ситуация трябваше така да постъпиш, аз вече си гледам да ги изчисвам тези неща. Добре, господин Николов, обяснете, трудно ли е да си мини футболен съдия? С какво се сблъсквате на терена по време на мачовете, след мачовете? Ако кажа, че е лесно, не е лесно, но ако кажа, че е трудно, пак ще излъжа. Смисъл такъв, за доброто преминаване на един матч в мини-футбола, главна роля имат двата отбора. Когато те ти имат доверие, когато се отнасяш с тях с респект и уважение, те ти отвършат със също. Аз лично съм си правил експеримент с по-силните отбори, в дадени моменти съм ги рязал, просто да видя тяхната реакция. Ето сензация! Красимир Николов е рязал по-силните отбори. И примерно той вижда, че аз вчера имам пресен пример, мога да го споделя, ако искате. Само да вметнеме, че не сте повлияли върху крайния резултат, нали, с това рязане. Да не се оплаша зрителите. Говоря, примерно, то си един матч се личи от средата на първото време, примерно, защото мини футбол е 20 минути по времето и там много бързо се развиват нещата. Вчера пресен пример ЦСКА и Лудогорец. Иван Жеков подминава Ники Димитров от Лудогорец. При преминаването Ники наведе главата, Жеков го закача с рамото, Ники го удари в скулата, но няма посягане, няма нещо. Аз свиря, момчетата спират, отивам, защото Никито пада на земята. Свиря, слагаме топката, обръщам фал за Лудогорец, който е, нали, няма никакъв фал там, но въпросът е, че когато има удар в главата, ние винаги спираме. Нали? Най-важното е да се запазят футболисти. Жеката, нали, Иван Жеков ми каза, е Краска, нали, аз нищо не съм направил. Да, с две думи му обясних моето тако. Да, благодаря ти, няма проблеми. Сложиха топката, Лудогоре с Никито, изпълня в тъж, върна, ръкопляскаха си така. Общо взето всичко е разбирателство между всичките. Те са една шепа. Всичките, които играят в един отбор, примерно в мини футбола, другия в друг отбор, също тези момчета играят и в региона или в В група за един отбор. Даже след ЦСКА и Балерини, което е едно от мега дербитата на мини футболна лига, след матча Джамбаза и Добата седяха и се смеха отстрани като първи, нали, те си приятели. Въпреки че бача беше с много емоционален заряд. Много емоция, после се прегръщаха, говориха, отзад си обсъждаха ситуациите, нали, забавляха се. Не е само, всичко си е 40 минути. Когато свърши, те са научени, че всичко приключва и пак са си приятели. Добре, един въпрос ма говори така отвътре да питам. Продължава ли мини футболния матч след като свърши? Тоест, имали ли сте дискусии след било то кръг, матч? Или... Да, разбира се. С нощи пак имахме дискусии. Смисъл, след всеки матч... Всеки лет. Не, то, за това не уважават според мене и ни приемат, защото ние, когато някой иска нещо от тебе да му кажеш и да му обясниш, и ти му го обясниш, нали, с респект и уважение, той го приема и вече те приема като част от отбора или като част от организацията. Разбираш ли? А това... Аз разбирам. Да. Това дали ви помогна присъствието ви на големия терен преди съдийската ви кариера, преди реферската кариера? Защото знаем, че сте играли в Варна, в региона. Със сигурност. Смисъл такъв, че има доста тънки моменти, които футболистите използват. Смисъл такъв, има скрити нарушения, които те се мъчат да не ги видим, но когато знаеш, нали, къде да погледнеш, как да застанеш, да ги прецениш нещата и, разбира се, ние си гоним и едни диагонали, винаги знаем кога, къде може нещо някой да дръпне, нали, да иска да избегне, да не се види. Да, помага. Затова мисля, че и сега е момента. Смисъл, ако бях станал по-рано, може би нямаше да ги знам тези работи и да ми помагат. Но всичко се натрупва с опита, както знаем. Едно е да го научиш на теория, едно е да го приложиш на терена.
Виждаме, че се справяте добре и с двете. Тук искам да попитам, наскоро ръководихте мачове от Лига България, Шампионска лига, Шампионска лига в Оряхово, ако не се лъжа, Лига България в Бургас. Какви са мненията ви за отборите? Там срещнахте отбори от други краища на България, въпреки че не ви е за първи път с оглед републиканските първенства, които сме провеждали преди. Но Шампионска лига и Лига България са едни състезания, в които тази година, може би за първи път, сменихме начина на назначаване на съди и наши съди ръководиха срещи от район Северо-Запад и Юго-Исток в последствие в Лига България. Какви са вашите впечатления първо от турнира? Да почнем от там. Първо от турнира. Първо да започнем от това, че ние отидахме и ни посрещнаха с голям респект и уважение, смисъл такъв. Там се очакваше да е много нажежено, защото знаем врачанските отбори, нали, какъв менталитет. Северозападните, не само врачанските, да, така да кажем. Но вие, според мен, много хубаво ни промотирахте тогава с всичките публикации. Нали, кои съди отиват, нали, какво са правили в мини-футболна лига, в Българската асоциация мини-футбол. Когато отидахме, тези хора имаха респект и уважение към нас. Нали, ние се отнесахме със също професионално отношение към тях. И турнира, първо като организация, беше на много високо ниво. Смея да твърдя. Домакин Александър Владимиров наистина се беше подготвил. Беше се прекрасно. Подготвил прекрасно. Ицо от Пловдив беше, вие бяхте там. Смея да твърдя, че беше на много високо ниво. И хубавото беше, че дори отборите, които отпаднаха, нали, защото един отбор отпадна накрая с един гол в последната минута. Тези момчета накрая дойдоха, прегърнахме се, ние нямахме мач, който да, нали, да завърши, да не дойде да се прегърнем и да се целунем. В смисъл, уникално оживяване. Ами, можем да отбележим мача, в който до 10-та минута имаше, ако не се лъжа, 6 жълти и 3 червени картона. Мизия и Околче Саморавица, ако не се лъжа. Ако бъркам, да ме извинят, само съвсем не е обмишлено. Но имаше такъв мач, в който... Не, Кристалом, да. Това е разликата, нали, това да уточним първо, нали, за нашите зрители, които са от Варна, че в смисъл те повече са запознати, но Шампионска лига правилата са различни. Жълтия картон е 3 минути, 5 минути навънка играча, влиза друг на негово място, червения картон си е 5 минути, човек по-малко и влиза друг. Този състезател няма право да играе следващия матч, нали, до края на матча. Въпреки всичко, пак си имаше нажежени обстановки, но всичко е футболът. Значи, когато дадеш на един човек жълт картон, той не го прави от злоба, от нищо. Всички тези момчета изгарят вътре в играта и то е нормално. Но когато, аз пак казвам, покажеш респект и уважение, му обясниш защо му го даваш, той го приема, излиза, почива си, осъзнава какво е направил и продължава. Нямаме нито един успорен картон. Нали, да кажа. Нямаме нито един. Жълт, червен, няма спорен картон. Приемаха си ги момчета. Това мисля, че беше само повече. Само седяха, когато дадем жълт картон, седат отстрани и минаха ли колко става. Господин съдия, нали? Защото ние там Шампионска лига и Лига България свират с двама съди. Статистика отзад. Там сме си изцяло двама съди. Статистика които... извън терена. Извън терена, да. И седи си, той си гледа, засича времето, само ми казва, минаха краси 5 минути, аз сверявам, пускаме си играча вече на смяна и така. Добре де, помогна ли това, че сте двама съди на трена за по-лесното рефериране на срещите? Значи, влизаме в една тема, с която с тебе сме имали спорове, може би до 12:30, 1 вечерта, нали, това нашите... Да кажем, не в заведенията. След имали сме кръгове, след които сме, нали, свършваме 11:30, сме седяли на кодета в офиса и сме спорили до 1 часа вечерта и сме се карали, нали, но то е нормално, ние сме едно голямо семейство. Да, има полза. Има полза, защото аз ще го кажа от моя гледна точка, нали, господин Димитър Димитров така прави, че ние се въртиме. Не си само главен, но даваш и помощник съдия, нали, смисъл с таблет. Аз лично за мене това е по-трудно, защото аз в дадени момент аз губя концентрация. И когато загубя концентрация, в някой по-спорен матч, един тъч, когато го объркаш, изнервя самите състезатели. Да, знам, аз съм си разбирал, виждал съм си грешките, знам
че това ми пречи и затова сме водили тези спорове. Според мен, когато са двама съди и са плътно концентрирани към играта, те си тогава вече си гонят диагоналите, гонят си ъгловите, има си позициониране, защото мини футбола всичко е позициониране. Когато един съдия е близо до ситуацията, няма грешно. Няма как от центъра да отсъдиш дуспа или примерно да стане контра, човека с телефона имало удар, той си бие на телефона, нали, удара и ти трябва да опънеш примерно от единия край, да опънеш 30-40 метра, обаче някой е застанал пред тебе, ти трябва да заобиколиш, няма... Според мен е да, по-добра полза, но ясно ми е, че това ще натовари отборите и на този етап може би... Може би в един бъдещ етап от развитието на мини футбола. Добре, преди да преминем към въпросите от Фейсбук много набързо само. Добре, какво ще кажете по повод упреците, нали, претенциите на играчите по време на срещите? Посъветвайте ги нещо. Виждаме, че повечето състезатели се съсредоточават повече върху вашите грешки, отколкото върху тяхната игра. То е нормално. Аз едно време и аз това съм гледал, но с годините ти разбираш, че примерно един съдия няма как... Нали, то е много лесно, когато на един отбор не му върви играта, да каже той съдията е виновен. И аз съм го правил. И ти си го правил. Всички сме го правили. Аз съм най-коректният състезател. Да. Обаче ако аз един ден си казах така... Добре де, то съдия, хубаво, той обърква едно-две положения, нали, примерно. Знаеш, че аз не компенсирам, защото мене ме научиха Ради Горчовски, Херо, Цецо Кръсев, Рангел. Те ми обясниха, никога не компенсирай. Всяка компенсация е грешка и аз си го спазвам това нещо. Да, когато, примерно, отсъдя нещо, което, примерно, не е така, не съм разчел дадена ситуация, не си позволявам да компенсирам. Да, отивам. Няма отбор, който да не каже в дадена ситуация. Аз намирам момента, когато падне напрежението, нали, даден футболист, да му кажа, да, моя е грешката, да, извинявам се. Никога не съм се притеснял. И това е най-човешкото. Виждаме в нашия разговор, че предполагаме, че сте доста по-откровен. И така, нали, значи, на терена. Всеки съдия може, примерно, да каже, абе, ти са там обърка два паса, тук що не го дай, нали? Но това всичкото не е проблем. В смисъл, това всичко е... Това са хора, които обичат играта. Той няма да тръгне да го търсиш, защото примерно става въпрос за пари. Всичко от любов към играта. Тоест, концентрирайте се върху вашата игра, забавлявайте се, а нека съдията да ви помогне да живеете по-добри мигове, отколкото значи, да бъде ваш съперник. Допълнителен ваш съперник. Да, значи най-хубавото нещо е, когато не ни забелязват. Нали, има мачове, които няма фалове, ние свирим по един-два пъти. Имало е мачове, ЦСКА, нали, бего, сега да не ги споменявам всичките, но ЦСКА и Дубала, имахме един матч ние, защото стана въпрос за подготовката. ЦСКА Дубала играят, мисля, че предния, първия сезон на ЦСКА Дубала, с Ради Горчовски. С Ради Горчовски от сутринта от 10 часа, докато дойде вечерта до 8 часа матча, ние имахме 7 или 8 разговора. Тогава бяхме, още не бяхме с таблетите, бяхме с едни хартини носители. Механично за въвеждане на резултати и статистика от мачовете. Ние цял ден си обясняхме, Ради ми даваше съвети, нали, аз му казвах кой къде ще се позиционира, как да видим всяк. Значи този матч, вярваш ли ми, че аз не исках да свършва, нали, той е 2 по 20, аз не исках този матч да свършва никога. На другия ден отивахме, имахме матч с Военноморското във футзал, нали, тогава играехме за Военноморско футзал. Там бяха Бац Телко на ЦСКА. Менеджера на ЦСКА Стилян Сарков, предния ни гост. Иво Станчев. Двамата менеджери, т.е. двамата менеджери бяха на трибуните, смеха са. И аз отивах тогава им казах, момчета, вчера този матч не исках да приключва. Може би исках да си играе два дена, защото той беше уникален матч. Момчета се пазеха, не си близаха остри, играеха мини футбол. Има и такива прекрасни моменти и хубаво е да разбереш, че дори и съдиите могат да се наслаждават на качеството на играта вътре. Не дори, ами в повечето случаи, когато играят класни съперници, съдиите също се забавляват. Аз съм сигурен, но има и друго. Смятам, че ние помогнахме и на... Не, че помогнахме точно, но много момчета са... Много момчета, как да кажа, се успокоиха. Познавайки менталитета, нали, от футбола, който сме играли, нали, на големия терен, познавайки хъса, с който са играли, с смисъл биткаджи, сега като ги виждаш в залата, колко са уравновесени, колко са спокойни. Аз нали, има един човек, който много се радвам. С него са Свилен Керемечиев, ти знаеш той какъв беше. Той само драскаш клешка кибрид и то става взривоопасно около него. Той си е такъв менталитет, гори отвътре, гори отвътре.
С времето аз много разговори съм имал с него. Това момче в момента само с поглед. Правят му фал, аз не свиря фала, примерно, или е полуфал, нещо сиво. Аз го пропускам и той само ме поглежда и с поглед се разбирам и той е най-спокойният човек на света. И той не е само той, той във всеки отбор има такива. Но това не значи, че те са лоши, че те са някакви гадняри и гробяни. Те просто горят в играта. Със сигурност има още много какво да се каже, но да преминем към въпросите от Фейсбук. Общо взето ме прецапваш, но както е. Ни най-малко не ми е това целта. Така, нека да започнем с твоя, така да се каже, първи учител в съдийството, Ради Горчовски, който задава следния въпрос, ще цитирам дословно. Краси имаше възможност да си една от едната страна като футболист и вече от другата като футболен съдия. Коя от двете страни ти доставя по-голямо удоволствие? Желая ти много успехи в това прекрасно хоби в футболното съдийство. Ти можеш. Един така красноречив коментар и въпрос, който Красимир Николов ще отговори така. Благодаря на Ради Горчовски. Наистина той е първият човек, който ми подаде ръка в съдийството и научих много от него. Ами като футболист, аз не съм бил кой знае какъв футболист. Аз съм се забавлявал, за мен футбол беше забавление. Смисъл, много ми липсваше последните години с облекалните. Аз даже в отбора се шегуваха с мене, че аз отивам на матч в Провадя, нали? Треньора прави разбор и аз казвам, Дон Тони, нали, аз последните две минути, ако има нужда. Накрая момчета се шегуваха, бе, ти за какво идваш, ти не искаш да играеш. Мене ми липса с облекалнята, нали? Когато минах вече от другата страна, аз не мислех, нали, станах съдия, аз не знаех, че съдиите могат. Едно време си виках, те сбисаха бернците, какво седи отстрани, дига флага, другия свирка, тук да си вземе парите за минава. Викам, ти нито тренира, аз знаех, че и тренират. Когато влязах, нали, в Българския футболен съюз и в мини футбола, разбрах, че съдиите са едно голямо семейство, че страшно много си помагат и те тренират повече от футболисти, ако, нали, смея да кажа. Но... Добре, коя страна повече ти харесва? Ами, общо взето в момента, е, ако го разбирах така преди години, съдийството повече ми доставя удоволствие, по-голямо удоволствие. Добре, следващия въпрос е от един от най-големите критици на футболното съдийство, организацията и всичко останало, Галин Милков. Краси, как си реши да станеш съдия? И докъде се виждаш това ново поприще? Ми, аз вече казах как се реших. Горе-долу, нали, да не се повтарям. Докъде? Докъде? Ако става въпрос... Европа, може би? Ако става, говорим само за мини футбол. Надявам се. Надявам се, нали, всеки работи, за да стигне на някакво ниво. Погледнато реално, годините по принцип за големия футбол, нали, за футбол на голям терен не ми позволяват нищо повече от това да се забавлявам. В мини футбола, за разлика, нали, от големия терен, те първо може да се развиваме. За жалост, не знам дали ще ни се даде възможност, което силно се надявам, нали, защото аз съм от София и горе-долу знам как се разсъждава. Нали, те си гледат там, което е в София, са от провинцията, ако дойде нещо там. Нали. Това си е моето мнение, нали, искам да кажа. Надявам се да ни се даде шанс да отидем навънка, да покажем какво сме научили, да видим, да научим и от тях нещо. И така, това ми е целта в мини футбола. Надявам се. Пожелавам и го и ще работим по въпроса. Златин Жеков, два въпроса, на които няма отговор. Първи е, кога ще се включиш матч срещу него. Втори е, колкото ви забавно да звучи, на кой фризьор ходиш, за да се направи и той такава прическа стил парижки вятър. Дали това кръга на шегата, но това е написал, сега. Питаме. Ще почна отзад напред. От втория въпрос. Този въпрос явно е породен от един друг преди един матч. Строяваме се за матча и, нали, ние излизаме отстрани. Когато строих отбора, Злати си беше направил една прическа тип самурай. Така, назад и аз с Иво Станчев, с Пацо, с Ева, да, всичките го грабнахме. Я викам, тъс новата прическа, сега ще връзва, нали, това. И явно това ме е породен въпрос, но по всяко едно време ще му дам на номера на фризьорския салон. Значи закачката с фризурите да, си има предистория. Предполагам, че... Добре. Виждаш ли, смисъл, това е хубавото, че
Ние не просто сме... Има диалог, има контакт. Ние не просто сме... Ние вътре се забавляваме помежду си всички заедно. Ние сме едно голямо семейство. Не само не сме съдии от една страна от друга, ние сме едно голямо цяло. Сега да ти покажа другите членове на голямото семейство, Николай Димитров. До каква степен приятелството на съдиите извън терена с дадени футболисти или отбори влияе върху отсъждането на терена? Остава се с впечатление, че има различен критерий в отсъждането на едни и същи ситуации по време на футболните мачове спрямо различните отбори. Не смятам, че повлиява по някакъв начин при нас. Смисъл такъв, както знаеш и както виждат всички, няма човек от отбор, който аз да не го поздравя преди матча, да не го прегърна. Аз имам, примерно, във всеки един отбор, специално в неговия отбор има 2-3 човека, с които аз преди всеки матч, когато се видя, където я се видя, се прегръщам. Така е във всеки един отбор. Така че не смятам. Това, не че ми влияе. Нали, друг е въпросът, примерно, че дадена ситуация съм я разчел грешно или по друг начин. Нали? Аз съм човек, аз мога да сбъркам. Не е било умишлено, със сигурност. Никога няма. В смисъл, няма умишлени работи. Последен въпрос. Александър Ангелов, АФК Абсолют. Ще го прочета дословно, тъй като е доста изчерпателен. Така, защо избра да се развиваш като рефер в структурата на МФЛ Варна, а не като състезател? Второто ми питане е какво е мнението ти за развитието на организацията, погледната отвътре. Отвън прогреса е видим за всички, какви са отношенията вътре в екипа и как намирате общ език. И взимате решения по различни казуси, с които се сблъскате всяка седмица в трите групи и турнира за купата. Май станаха повече въпросите, може да отговаряш избирателно, а любезният водещ се запазва правото на цензура. Саше, казахме го, късно го прочетах. Ами, как? Реших да приключа с футбола, защото... Нали имали сме си такива... Говорили сме си с Ники Димиров, нали, да кажа Зелето, защото така си го знаем всичките. Всичките го знаем, Ники Димиров. Зелето. Така, и имали сме разговори, в които да си направим с Пепи Сидеров. Също един от, бих казал, топ съдиите, които бяха в мини футболна лига и страшно много и на мен ми липса. Да направим един отбор, но вече всеки един матч, сутрин като стана, примерно хода 10 минути до банята, после хода на рехабилитация, си казвам, нямам вече здравето, което да играя. Мога да се забавлявам, не мога да се забавлявам вече по този начин. И затова реших да се забавлявам по други начин. Пак да съм близо до момчета, защото наистина ми липсват момчета. Нали, говоря като цяло отборите. Като съм съдя, пак си покрай тях, пак изпитваш същата емоция, даже по-голяма емоция си доставяш. След този изчерпателен разговор с вас останаха още много неразяснени въпроси, за което си запазваме правото да ни гостувате отново в някои от следващите ни предавания. Безспорно, много интересна личност, която съм сигурен, че всеки един иска да пита по нещо, най-малкото заради множеството мачове в мини-футболна лига. Благодаря ви, че приехте нашата покана, че бяхте наш гост. Пожелаваме успех в развитието не само като мини-футболен съдия, а пожелаваме успех във всяко начинание. Благодарим ви, че сте всеотдаен към организацията и вършите всичко с много любов. Уважаеми зрители, наш гост бе Красимир Николов, главен рефер в мини-футболна лига. Благодарим за участието още веднъж. Вие останете с програмата на B1B Action TV и обзора на изминалия кръг в Първа лига. ЦСКА надигра с категоричното 4-0 Лудогорец Доброплодно, като по този начин се върна за равенство 2-2 в първото завъртане от шампионата. Всички голове паднаха през второто полувреме, като Костадин Иванов откри за двукратните шампиони в 26-та минута, Стоян Андонов удвои в 34-та, отново Иванов в 37-та и Николай Найденов секунди преди края донесаха убедителния успех на армейците. Дубъла надигра Балерини с 4-2 в пряк сблъсък за третото място и му дръпна с 5 точки. Автогол на Марин Димитров и точен удар на Ивайло Станчев дадоха аванс от 2 гола на бронзовите медалисти още до 9-та минута. Секунди след това Сергей Станев намали. Станчев покачи за 3-1 за своя тим в 17-та минута. Това бе негово 17-то падение в първенството и той води убедително приоризаторите с 5 повече от Добромир Димитров и Симеон Георгиев. Радостин Савов върна още един гол за Балерини в средата на втората част, но Евгений Георгиев сложи точка на спора с точен удар за 4-2. Доста интересно протече двубоя между МФК Макао и ФК СОД ДСЦ. Охранителите дръпнаха с 2-0 след точни удари на Светлин Станчев и Данел Дичев в 14-та и 15-та минута. Те обаче бяха попарени през второто полувреме, в което магазинерите стигнаха до пълен обрат и биха с 3-2. Емил Илиев намали в 26-та минута, а другите два гола паднаха в последните две минути. Техни автори станаха Николай Ненков и отново Емил Илиев.
Любопитното е, че и двете асистенции за тях даде Димитър Ангелов. Четвърта си победа в първенството записаха Пекарни Чочо. Тя бе с 3-1 над МФК Волф. Пекарните дръпнаха още на полувремето с 3-0 след две попадения на Диан Давидов 14-та и 17-та и още едно на Диан Атанасов 20-та. Последните секунди Росен Иванов се разписа за Волф, но това стигна само за да намали резултата. В този 15-ти кръг лидера Любимец 13 записа служебна победа с 5-0 над отказалия си от първенството Годзила. По този начин светло-зелените записаха нови 3 точки и запазиха лидерската си позиция в първенството. Уважаеми зрители, това бе обзора на изминалия кръг от Първа лига. Аз съм Николай Хаджиев, вие бяхте с предаването MFL Stars. Останете с програмата на B1B Action TV.